Единствено колегите от „Има такъв народ“ отказаха подобна среща, за съжаление, но в крайна сметка това е тяхно решение. Така че наистина с огромно уважение считаме, че трябва да се намери най-подходящият кандидат за председател на Народното събрание. В крайна сметка това е първата позиция в държавата по протокол и подхождаме по възможно най-отговорният начин, кое е най-доброто за държавата, за да вървим напред, а не това Народно събрание да изчерпа своя живот преди още да е започнало неговото съществуване. Уважаеми колеги, предлагаме в двете парламентарни групи също да кажете по няколко думи, господин Зафиров, ако прецени, и след което да останем в състав без журналисти, с така огромното уважение към журналистите, но мислим, че така е редно. Може би първо Възраждане. Заповядайте, господин Петров. БСП Обединена левица, благодаря за поканата от страна на вашата парламентарна група. Разбира се, винаги сме се отзовавали на подобни покани и сме действали конструктивно по отношение избора на председател на Народното събрание. Разбира се, търсим вариант за избор на такъв с оглед най-голяма подкрепа, с оглед на това, че променихме процедурните правила, за да няма служебната победа на ГЕРБ, която гледахме в миналото Народно събрание. Всички ние знаем колко е към момента минималния изискуем брой народни представители – 118. Да се надяваме, че с подобни разговори и преговори ще стигнем до една кандидатура, която да намери най-широка подкрепа в народното представителство и да може парламента да започне да работи нормално. Днес сме тук именно в израз на разбирането си, че следва да обсъдим и с всички парламентарни групи. Да, готови сме да дискутираме, да, готови сме да преговаряме. Благодаря, уважаеми господин Петров. Господин Василев, заповядайте. Благодаря ви за поканата. Първо, аз ви предлагам журналистите да останат, тъй като ние на практика няма да обсъждаме нещо, което би било тайна или нещо, което е някаква особено значение да бъде засекретено. Ако те имат желание, нека да присъстват. Това е важно. Ние от началото на този парламент казваме, че трябва да се търси широко мнозинство срещу Пеевски и Борисов. За съжаление, това, което виждаме през първите 6-7 заседания на първото пленарно заседание, е, че такъв кордон около Пеевски е възможен, вероятно, но около Борисов не е възможен заради нежеланието на Продължаваме промяната, Демократична България и на други субекти да го направят. Аз останах изключително изненадан, че вие не подкрепихте алтернативен вариант на балотажа, т.е. не подкрепихте Силви Кирилов срещу кандидата на ГЕРБ, защото с вашите гласове тази кандидатура щеше да бъде избрана. Не чух, не ни поканихте, не казахте обструкции спрямо този кандидат. Вие знаете, че ние от МЕЧ сме взели позиция да подкрепяме всички кандидати срещу Пеевски и Борисов. И заради това подкрепихме Силви Кирилов, който стигна до балотаж, така направиха и колегите от Възраждане. И това е национално отговорна позиция според нас. Аз познавам Наталия Киселова много добре, уважаваме като експерт изключително много, но тя зае 4-то място на последното гласуване и ми е много трудно да си представя как последният по доверие кандидат може да бъде обединителната фигура, а не този, който е достигнал до балотажа. Чисто математически. От наша страна заявявам изключително отговорно, ние не сме готови на никакви компромиси с ГЕРБ и ДПС. С ДПС на Ахмед Доган си говорят предимно Продължаваме промяната, Демократична България. Ние и с тях нямаме никакъв контакт, защото вярвам дълбоко, че българското общество търси мнозинство, търси председател на Народното събрание извън този модел. Ако вие сте измислили начина, по който Борисов и Пеевски да бъдат като за начало поставени в ситуация да нямат председател, да нямат евентуален служебен премиер, ние с най-голямо удоволствие ще подкрепим такава кандидатура. Ние самите не сме излъчвали кандидатура с ясното съзнание, че най-малката политическа партия с 12 народни представители няма моралното право да го прави, за да не бърка допълнително процеса. При нас е и професор Николай Радулов, и Виолета Комитова, и хора, които имат юридически 6 адвоката имаме в групата, които могат да водят този парламент, но знаем, че политическите решения трябва да се взимат от тези, които имат най-много гласове.
В тази връзка изявявам пълно желание за съдействие на всички, които искат да се борят с модела, но в мен оставихте едно горчиво чувство, че вие с вашите гласове, отказвайки да подкрепите алтернативен вариант, всъщност помагате на модела. Това все пак е ваше политическо решение, вие трябва да го обосновете, но аз държа на този отговор. Защо не подкрепихте алтернативен на Пеевски и на Борисов вариант за председател? Благодаря. Категорично не споделяме подхода да се търси решение адхок. Ясно заявихме, че няма как да дадем подкрепа, най-малкото, която не е поискана. Първо. Ясно декларираме, че никакви предварителни разговори не бяха водени с нас по този въпрос. Въпреки че ние ясно изразихме нашето становище, че трябва да се търси не най-възрастния, най-подходящия председател на Народното събрание. Няма как да изберем председател на Народното събрание и да дадем доверие в аванс, без да сме наясно този председател какви намерения има по отношение на институцията, която ръководи. И аз затова от трибуната призовах най-малкото всеки от кандидатите да направи, и благодаря господин Петров, че единствен заедно с нашия кандидат откликна на този призив, поне да чуем този председател наясно ли с какво се хваща. Той е кандидат за председател. Тук обясненията, че просто ще го изберем за малко, а пък после ще го сменим, ако трябва, ми се струват безкрайно наивни и детински. Така че ние апелираме за сериозен подход към този въпрос, защото избираме председател на Народното събрание, не управител в плод Зеленчук. Аз нямам какво да крия пред медиите. Обръща се към БСП Обединена левица, нека малко по-работен вариант да минем и да поговорим с проста математика. Ще се хвана за последното гласуване в петък. Резултатите са такива, каквито са такива. Подребата е така, каквато е. Виждаме от една страна 4 пъти не можа да бъде избран за председател Силви Киров. Виждаме изявленията на ИТН и тяхната липса днес. По един или друг начин всеки сам ще си го чете. Виждаме и заявките на Продължаваме промяната. Виждаме и заявките, които ни изчетохте на Демокрация, права и свободи. Но време е да падат маски. Сега, при положение, че 4 пъти този кандидат не е събрал мнозинство да стане председател, в петък единствената причина да не поискам прегласуване на моята кандидатура, защото знам, че вие трябва да имате коалиционно решение и уважавам това, че сте коалиция и трябва да имате коалиционно решение за подкрепа на друг кандидат, макар че простата математика говори, че ако вие бяхте подкрепили кандидатурата с един глас повече, именно 67, щеше да има друг балотаж. Няма да се захващам за кандидатурата на Петър Петров. И сега, въпросът ми към вас е: имате ли такова решение коалиционно и може ли бъде взето да подкрепите друг кандидат? Сега не казвам кой да бъде, казвам да подкрепите друг кандидат. Защо? Нека да изпратим друг на балотаж, за да видим как ще гласува тогава ИТН. Те дали са срещу този модел, господин Василев, ГЕРБ и ДПС? И каква е причината именно да стоят за Силви Киров? Нека да видим поведението на АПС при друг кандидат. Те нали уж са за кордон срещу Борисов? Ако имаме друг кандидат на балотаж, как ще гласуват АПС или Демокрация за права и свободи, както ги наричате? Защото ако, например, това е кандидат на Възраждане, всеки от тази зала е ясно, че той ще бъде против модела на ГЕРБ и на ДПС. Категорично ни се доказва. И за това въпросът ми към вас е работен. Имате ли или ще бъде ли взето подобно решение, защото от него зависи, пак почваме да смятаме и с меч, евентуално, и гласовете на ИТН евентуално. Нека допитаме нещо друго, при положение, че 4 или 5 пъти тази кандидатура срещу кандидатурата на ГЕРБ не може да събере достатъчен брой, нека да помислим дали да не изпратим друг на балотаж. Това е така по-формално казано, за да навлизам конкретни фигури. Аз много внимателно изслушах вашата позиция и ми се иска някакси да взема едно по-общо отношение към ситуацията. Нито полицаите ще останат без заплати, ако има временен продължителен бюджет, нито социалните разходи ще бъдат спрени без увеличение до актуализация или до нов бюджет през януари, февруари или март.
Вече видяхме увеличение с задна дата, така че нали, това е възможна опция. Но тук говорим за политически казус. За БСП това е политическо решение, което има своите измерения. Те ще се проличат на следващите избори. Нито една законодателна програма не може да мине, никаква домова книга не може да бъде попълнена, нито един антикорупционен истински закон не може да мине, докато няма стабилно мнозинство за управление на държава извън ГЕРБ и ДПС. Всичко друго са половинчати мерки, да седнем заедно с някого на маста и да поделяме някакви порции. Ако ПП-ДБ се разберат с ГЕРБ, привлекат Итана или някой друг, тогава това е мираж, което всички си говорим. Никакви антикорупционни мерки няма да бъдат прияти. Главен прокурор ще стане Сарафов. Затова аз искам да поставя въпроса последния начин. Ние вярваме, че в Народното събрание има експерти, които са много по-добър вариант от Силви Кирилов. И Петър Петров е по-добър вариант от Силви Кирилов, и Наталия Киселова е по-добър вариант, и почти всички юристи са по-добър вариант. Но ние знаем какво е възможното. И знаем каква е политическата цена на стопирането на възможността да се намери алтернатива срещу модела. Затова сме склонни да направим компромис и да подкрепяме и Силви Кирилов, и който се появи срещу модела на балотаж. Тази е цената, която ще плати този, който стопира този процес, или тези, които направят друго мнозинство, готови да седнат с Борисов и Пеевски на една маса. Това е политическото измерение. Законодателно, експертно, социална политика, либерализация на пазара. И трите формации тук сме за отмяна на либерализацията, за това, което говорихме, там ще видим до кога ще бъде. Спомням си, че вие искате 2 години, после 1 година, това нещо ще го уточним. Но, ако вие имате ново предложение, остава ли Наталия Киселова? Сменете ли? Ще подкрепяме ли някой друг? За да знаем, ние последния път, заради вашия отказ да подкрепите на балотажа, ние не подкрепихме Наталия Киселова от опасенията, че има нещо, което вас ви спира. Ако ви спират експертните качества на Силви Кирилов, едно на ръка. Но да правим предварително сметки за управленско мнозинство при избора на председател на Народно събрание е твърде прибързо, според мен. Твърде вероятно е този човек, който ще стане председател, въобще да няма ангажимент да бъде служебен премиер, въобще да не формира някакво управленско мнозинство при служебно правителство. Защото аз ви разбирам, ако Силви Кирилов стане премиер, какво ще има БСП в тази ситуация? Какво може да гарантира едно служебно правителство на БСП в тази ситуация? Говоря, във вашето, защото вие казахте, ние трябва да знаем какво ще се ангажира, каква ще е разпределението на домова книга. Аз смятам, че тази домова книга въобще не трябва да се попълва. Конституционен съд трябва да отмени тези промени. Това е нашата позиция. Но ние не поставяме този въпрос и никога не сме искали от някой да ни обещава нещо за това, че ще подкрепим председател при ясното съзнание, че ако той не си върши работа, може веднага да бъде свален. Той ще бъде председател на Народно събрание с минимално мнозинство. Тоест, ние имаме лостовете, с които този човек да не стане премиер на България. Да, крайно е решението. Да, то отново ще е в полза, вероятно, на модела, но това е то. Второ, и с нас не са говорени, и с нас не са търсени подкрепи, не са правени разговори, нито от Има такъв народ, нито от вас, нито от Продължаваме промяната. Ние сме подкрепили чисто принципно. Ако имате нов кандидат, ако сте склонни да подкрепяте Петър Петров или някой друг, трябва да го заявите, за да можем ние да си планираме гласуванията в зала, защото в момента гласуваме инерционно. Ние не знаеме какво мислят другите политически партии. Нали така? Абсолютно. Защото отговорността, естествено, е на победителя на втория. Аз като поставих въпроса на Продължаваме промяната за Борисов и неговия кеш и килчетата и търсенето на отговорност, те замлъкнаха и спряха да говорят с нас. Сега на вас ви поставям въпроса. БСП готово ли е да се противопостави на Борисов и на Пеевски, както правеше до последния момент, или БСП ще търси някакъв вариант в името на хората да си прокара своята социална политика и в възможност с тях да прави мнозинства? Интересуваме директно. Вие ще подкрепяте ли ГЕРБ и ДПС или сте твърдо против тях, за да знам ние как да построим, как да подкрепям Киселова, ако тя утре излезе кандидат, който всъщност е подкрепен от ГЕРБ или от някой друг. Това е притеснително за нас.
И това е политическото решение. Искам да знам вие къде сте позиционирани, защото преди знаех, сега не знам. Заявете го. Склонни ли сте да водите разговори с ГЕРБ за участие в правителство с тях? Или не сте? Ние не сме. На никаква цена. И с Пеевски не сме. Ако сте склонни, няма смисъл да търсите подкрепа от нас. Ние сме били категорични в позиция. Ако не сте склонни, събираме се, каним и тъна. В крайна сметка не на всяка цена трябва да е Силви Кирилов. Алианса за права и свободи. Търсим вариант 140 човека имаме срещу Борисов и Пеевски. Тогава ще имаме възможност и за правителство редовно, и за законодателна програма, и за социалните мерки. Няма социална мярка на БСП и като министър на спорта, която да не съм подкрепил. Та ваша беше социалната политика на правителството на Кирил Петков. Те ви я откраднаха и я представиха за своя. Но тогава имахте ясно и категорично позициониране срещу ГЕРБ и ДПС. Сега не знам, ПП-ДБ не са срещу ГЕРБ. Повторихте 10 пъти, господин Василев, и започвам да оставам с впечатлението, че в момента правите по-скоро пропаганда, отколкото задавате въпроса. Задава се веднъж въпроса, не 10 пъти, разбрахме. Не водим преговори с ГЕРБ и с ДПС за участие в правителство. Това достатъчно ли? Но понеже сме партия с историческа памет, аз се спомням как, господин Василев, вие бяхте част от политическата сила, която свали единственото правителство, в което ДПС и ГЕРБ нямаха никакво участие и никакво влияние. Нали така? Така ли беше? Така беше. Затова ни позволете, не е персонално към вас. Вашите позиции ги знам и работихме. Паметта ви явно е по-слаба, да ви кажа. Работихме добре. Аз напуснах Има такъв народ точно по този повод. Така, точно така. Затова, с колегата Радулов и с още петима колеги. Ако ме чуете, точно тази това казах. Не е към вас. политическа сила, която свали правителството, така, в момента, в която го е свалила, не е била моята политическа сила. Може ли тогава да ни позволите да имаме известни резерви и известни колебания относно тази политическа сила, относно добрите и намерения? И затова казах, ние доверие в вас не даваме. Ние сме сериозна политическа сила с историческа памет. И това е. И ако ме бяхте слушали, точно това ще да кажа. Ние към вас прекрасно се познаваме, работехме добре тогава. Аз бях народен представител, председател на парламентарна комисия, вие бяхте министър. Виждали сме се много пъти служебно. Въпросът е, че търсим правилното решение. И да, това, което ви казах, то е актуално. Но това все пак не означава, че всичко това, с което започнах, не остава в сила. Да, ние търсим най-добрия вариант и най-работещия вариант. Да, не искаме тези граници, но не за нас. Вие направихте нещо като опит за сношение, че сме търсили тук за БСП някаква изгода. Не, ние търсим за българските граждани, които са ни избрали и са ни гласували. Ние сме народни представители, представляваме целия народ, дори за тези, които не са гласували за БСП. Мислим в нашата позиция. Защото наистина искаме да имаме гаранция, че това, което правим, е разумно и утре няма да се окажем в ситуацията на нов зависим премиер, председател на Народно събрание, каквото и да е било. Това по никакъв начин не означава, че няма накрая да стигнем до някакви други решения. Ние просто разсъждаваме, търсим диалог и това е начинът. Няма друг начин, освен да си говорим. Това е. Аз нямам нищо против и моето мнение е, че никой никакви гаранции за никого не може да даде под никаква форма и още по-малко, ако няма формирано мнозинство. Няма формирано управленско мнозинство, а имаме само избор на председател. Нито Киселова може да ви даде гаранции, че няма да прави неща, които са различни. Никой не може да даде. Ние сме го виждали това много пъти. Много ми хареса изказването на господин Зафиров. Декларативно всички са много силни, заявявате ни позиции открити и когато дойде време за действие, аз съм видял отличен опит, когато този модел трябва да бъде спиран, всички изчезват някъде в небитието. Но аз съм действал. И сега декларирам няма смисъл да си губим взаимно времето, ние ще подкрепим и ваш кандидат, и Петър Петров, и всички кандидати, които седнем заедно, изготвим 15 точки, и социалната политика, и либерализацията, и антикорупционната политика, и главния прокурор, и това Висшия съдебен съвет си стекал мандат да не може да избира нов главен прокурор, и да премахнем Славчев от КПКОНПИ, от КПК и КОНПИ, и много действия, които да ограничат влиянието на модела като за начало. Веднага сме готови да подкрепим такъв вариант. Нямаме изисквания, които да са непреодолими и които да са във вреда на българския народ. Напротив, всичко, което е в помощ на хората, ние ще го подкрепим и всеки кандидат, който декларира подобна готовност, ние ще го подкрепим и ще дадем политическо доверие. Така че, ако ние Възраждане и БСП с общо 75 или не знам колко имаме,
67 народни представители останахме тези, които да го правят, по-добре да ходим на избори. Няма нещо страшно в провеждането на избори, особено когато не купуваш гласове. Ние няма от какво да се притесняваме. Народа трябва да изживее, и политическите хора, и лидерите, и партиите своя катарзис. Някои ще изчезнат, други ще се появят, трети ще спечелят, четвърти ще загубят. При такава фрагментация, при липсата на желание в дори малки и по-малки опозиционни партии, наричащи се опозиционни, да седнат на една маса, как виждате вие възможност за формиране на управленско мнозинство? Аз все по-малко виждам такъв шанс да има. И ми се струва наистина губене на време. ИТН ни каниха на среща, канили са вас на среща, говорят се някакви неща и после не става нищо. Такива ултиматуми вече са много сложни в 8-партиен парламент. Ако беше друга годината, да. Така че с това искам да ви декларирам. Да, намерете формулата, намерете това, което трябва да прави председателя. Ние сме наясно какво искаме да прави един председател. Трябва да има санитарен кордон около Пеевски и Борисов. И законодателен, и всяка. Намерете лицето, човека, ние ще го питаме той би ли изпълнявал такава програма. Ако не изпълнява, меч моментално ще поиска отстраняването на този председател с всички последствия, които това крие. Нашата борба с модела е преминала и през напускане на Има такъв народ, и през разкриване на Продължаваме промяната Демократична България. И това не ни попречи да седнем с тях на една маса, ако те наистина искат да се борят с модела. Декларирам ви го, ако искате ще го разпиша, но виждам, че всъщност ние търсим нещо винаги, което да ни раздели, а не което да ни обедини. То все пак ни трябва да вървим към някакво решение. Може да продължим още, разбира се. Ние сме готови по законите. Не знам дали не е много рано сега да ги коментираме законите. То явно се очертава пак национална кръгла маса, както беше 90-та година, като гледам на къде вървят нещата. Като нищо пак да се премине след 35 години по същата спирала. Но какво да направиш? Животът е интензивен. Не изключваме и такова нещо. Сега дано Конституционен съд по-рано да се произнесе. Безкрайно благодарим на колегите от Възраждане, че заедно направихме тази подписка. Ви също подкрепите, независимо, че не го формализирахте с подписи, но така е, че бяха ясни изявленията ви. Но от тук нататък сега ние сме готови наистина да обмислим утре подкрепа и за други кандидати. Готови сме да се оттеглят всички и заедно да се говорим, но сега мисля, че това не може да го решим в момента тук, така че утре ще вземем такова решение парламентарната група как да подходим и да видим дали има възможности за друг балотаж. Но така или иначе, важното е след това да се уточним, нека да минат и на колегите с най-голямо уважение на ППДБ, независимо от различията и техните решения. И може би ще трябва втори път да се направи среща, за да се види на къде вървят нещата и как да се излезе от цялата ситуация. Разбира се, да има друг министър-председател служебен, ако се стигне до предсрочни избори, без коментар. Това трябва да бъде направено, защото иначе да повтаряме същото упражнение и пак да настъпваме мотиката, значи нищо не сме разбрали от предходните избори, които станаха. Така че това е ясно, че ще бъде извършено, но нека това да е последната възможна опция на тази ситуация, в която сме изпаднали. Ами ви кажете, колеги, нещо друго, ако можем да изкоментираме днес. Има ли гласове за един балотаж? Да, тук ги има гласовете за балотажа, да. Тогава изчакваме Продължаваме промяната Демократична България. Поканете Има такъв народ пак. Разговаряйте с тях, ще дойдем утре по-рано в парламента, преди заседанието. Усилието трябва да бъде направено. Не случайно ние от първия ден говорим за тези 6 партийни възможности. Не виждам толкова големи политически различия, освен идеологеми. Някой казал, защото с тези не мога, защото еди какво си, и не го вярва това нещо. Не виждам политически различия да се обединим срещу ГЕРБ и ДПС. Срещу Пеевски и ГЕРБ. Само една реплика. Да. ИТН категорично казаха, Дългия каза, няма отстъпка от силови. Повече не разговаря. Това е хубаво да го знаем, защото като кажа Дългия каза, и аз обикновено ги финиширам. Да. Партии да опитаме да направим друг вид балотаж, за мен е добра идея.
Защо? Защото утре има, господин Василев, възможност да проверим верността на декларациите. И не само от тях. Не само от тях. Нека да поговорим пак с цифри. При друга кандидатура на балотаж, какви са възможностите? Ако тя, вече говорим за балотажа, ако тя бъде подкрепена от, без значение коя, от ИТН, стават 85 гласа. И тогава имаме две възможности. Или 37 на ППДБ ще станат 122, или в другия вариант 18, които са само ПП, и 19 имат тъй наречените АПС или Демокрация, права и свободи, пак стават 122. Защо ви го казвам това, точно тези конкретни цифри? Защото утре, ако една конкретна кандидатура, тя може да покаже кой е с ГЕРБ и ДПС и кой е против ГЕРБ и ДПС. Няма да казвам коя е кандидатурата, защото не сме дошли тук да си стъкваме едни други. Но помислете върху този вариант. Поне най-малкото преди тъй наречената среща, която искате да правите, нека да покаже на българското общество малко да паднат маски. Кои са наистина срещу този модел ГЕРБ и ДПС, ако ние трите партии изпратим друга кандидатура на балотаж? ИТН как ще гласуват на балотажа? ППДБ как ще гласуват на балотажа? АПС как ще гласуват на балотажа? След това ще станат ясни много неща, защото не забравяйте, че от вчера или този ден по медиите си върви тъй наречената покана за управляващо мнозинство и за правителство от първата към втората политическа сила. Те може и преговарят. Може и преговарят и за председател на Народното събрание. И нека да покажем на българското общество тази проверка на декларациите, на заявките, утре да направим един тест. Така или иначе, виждаме, че 4 пъти или 5 пъти не се избра този, който се изпраща на балотаж. Нека да опитаме по друг начин, но именно с такова гласуване, което да разкрие как ще гласуват ИТН, ППДБ и АПС. Защото според начина, по който те гласуват, ние трите партии, тук вече наистина беше прав Ростин Василев, че с 67 депутата, каквито и закони да приемаме, каквито и мнозинства да искаме да ставим, няма да се получи. Ние от Възраждане 6 закона внесохме съдебната реформа, личния валид влезохме вече, като говорите социална програма, пропуснахте изборния кодекс, премахнато на хартината бюлетина. И това сме внесли. Въпросът е, че имате съглашателство от наша страна. Тук е да си обсъждаме тия неща, но нека утре да видим оставаме ли 67 или не. Това мисля, че е важно. Щом са дошли и Меч, щом сме дошли и ние сме готови да разговаряме с вас в тази насока. Това е, което иска да кажа. Аз напълно разбирам вашата логика, но само си помислете аргументацията на Алианса, на Има такъв народ и на ППДБ за липсата на такава подкрепа. Вие виждате, БСП казаха, ние искаме принципно, заради това не подкрепихме миналия път, иначе ще да бъде Силви Кирилов. Такава подобна аргументация винаги е оправдана и тя е в сферата на тези партии да го кажат. Така че те няма да подкрепят вероятно такъв вариант и ще имат хиляди аргументи, с които да кажат, ние не сме с модела, но защо да е той, защо, нали разбирате, че тази аргументация е възможна. По същия начин не мога да обвинявам БСП, че са част от нещо, но те казаха, искаме най-подготвени, искаме да търсиме. Те ще кажат, ние си имахме кандидат, защо трябва да го сменяме, Има такъв народ. Тук сме всички, да, и решаваме заедно. От наша страна това е добър тест, но от сега мога да предположа, че той няма да сработи. Ще има и такива, които няма да подкрепят такава кандидатура. Благодаря, господин Василев. Господин Енчев поиска думата и ако искате да вървим все пак към финал. Тук сме три политически сили, в които убеден съм, имаме три стратегически цели. Предполагам, че и съм сигурен, че това е по отношение на Има такъв народ. Трите най-важни цели, които са според мен цели на всички демократично мислещи хора, е първата е при евентуални избори да няма служебно правителство на Главчев. Това е аксиома. Първо. Второ, спешното избиране на председател на българския парламент трябва да доведе до спешни промени на изборния кодекс. Не се ли направят такива спешни промени с идеите, които вече сме внесли, Мая Манолова ги внесе, ако не греша, за преброителни центрове, особено, и за активна регистрация, може да стане свидетели на следващите избори на още по-големи манипулации и на още едно страшно ново начало, което е едно бедствие за българската демокрация. И разбира се, когато говорим за
Изборния кодекс, да не забравим третата стратегическа цел – Закона за съдебната власт. Не трябва да се допусне главен прокурор да бъде Сарафов. Аз мисля, че тук трите политически сили, включително Има такъв народ, абсолютно споделяме това мнение. При положение, че тези три политически сили тук, плюс Има такъв народ, споделяме тези ценности и при това императивно, би трябвало много бързо да намерим решение, бързо подчертавам това, тъй като 16 януари е съдбоносна червена линия, когато на 16 януари може да бъде избран Сарафов за главен прокурор. Всъщност това е стратегията на ГЕРБ и на партията на господин Пеевски. Затова с това ще завърша. Ето това е една много добра база на тези 4 политически сили, за да постигнат съгласие, подчертавам, за бързо решение за избора на председател на парламента и надявам се това да доведе до това решение.